Атмосфера от концерта на Горан Брегович у нас с нощи. Наричат ги Rolling Stones на Балканите. Бързо след създаването си, основаната от Горан Брегович група бие от дугме, печели сърцата на музикалните фенове. А с нощи завладя и софийската публика. Минути преди началото течеше трескава подготовка за грандиозното събитие. Винаги е напрежение, винаги има някакви изненади по граници, в България, навсякъде, но само правя се. Този път много хора, музиканти, пристигат от различни точки на бивша Югославия, от Загреб, от Белград, от Скопие, отиват на други места, Горан дойде от Париж. Логистиката беше доста сложна за толкова хора. Хотели, настаняване, хранене на различни места. Просто лудница. Те пристигат изцяло с тяхна техника. Ние направо почти им даваме само ключа от залата. Много държаха на това. Техни видеостени, озвучаване, осветление. До последното микрофон, че всичко е тяхно, защото искат съвършено да бъде представлението. Те са с нашите нрави. Просто да има плескавици, да има ракия, всичко е нормално. Почитатели на балканската музика пристигаха от цяла България. Много обичам Бело Дугме. Изобщо сръбската музика, Бело Дугме е велика група, балкански нрав и така. Ние сме от това поколение, което ги слушаме от може би 20 години и нагоре. Цялата музика, която твори Горан Брегович, е темпераментна, динамична, балканска музика. На сцената излязоха още 40 музиканти, състав с тамбури, цигулков оркестър, както и мъжки хор от Белград. А огромни видеостени и впечатляващи светлинни ефекти бяха само част от изненадите. Легендите на балканския рок изпълниха 30 най-големите си хитове. Големи успех на концерта на музикантите в Белград миналата година се взима решението за голямо турне през 2017 година, което стартира на 23 февруари в Лондон. И след дълго чакане, българските фенове успяха да се насладят на музиката на Бяло Дугме и Горан Брегович. Така балканският рок завладя София с нощи. И каква беше атмосферата на